Човек отива да скара пари, да се разходи, да види. Ехо! То, защото работа беше някъде 4 месеца, след това 2 седмици. Имайте какво? 4. И ходихме до Бостън, изгарването, още няколко дни. Кола? Ами не, нямахме кола, т.е. някакви книжки. Градска престолка, това е Бостън. Бостън мисля, че зваха. Искане ловно плюс, че да те върнем. Но 2 седмици много. Какво видя нищо? На полямата. Добре, че бях студентски, ако трябва да отидем там. Видя ли нещо? Ти справя. Той тогава пак така беше, ама като работиш, нали, Да, си докарах. знаеш, Той кара като си някакви, не знам. си на тия години не очакваш кой знае, той живее там в някакви условия. Дето тук не си, няма си помисли. Да, аз работих тук, сигурно съм ще да Да, но по-добре нещо не сам да виж свято и нещо тук. да, защото там ще нещо ни 4 месеца, затова си ги реши някакви. Те, доста хора така си обзаведаха апартаменти, да не кажа си купиха апартаменти. Нали, 2-3 лета като ходиш. Да, и събираш, де. Да. Защото може да събираш толкова. Не, аз не съм имала за цел да събера всичко. Си купувам някакви апартаменти. Кола. Част